Добър вечер и от предпоследния сегмент за днес, който е почил. Тук сме се събрали да дискутираме това, за което сме се събрали в крайна сметка, а именно видеоигрите и всъщност какво сме научили от тях. Ех, майко. Сме са Мит, NoTanks и Диги и ще си разлафим кой какви поуки е взел от игрите, които е играл до сега. Отделно, че имаме супер яките карти, между другото, харстонски, които са с хора от екипа на G-Play. Да, ако може. Благодаря на Никол. Оператора да даде. Да, Никол. Адските са. Да. Благодарности на Никол. За хардворка. Със сигурно се е изисквало адски много време да се направят, за което едно голямо браво и Евала. Станат Инстаграм звезда тези карти. Абсолютно. Адското е. Както и да е. Много сцепени карти между живота, наистина. Нямам думи. Значи, мога да почнем с някакви базици, нали, какво сме научили от видеоигрите. Примерно, че по-горе на CS, знам, че като тичаш с нощ, тичаш по-бързо. Но това не мисля, че е някакъв много добър съвет, всъщност, който мога да дадем. Ако върнем лентата назад, ще трябва да разберем, че с скаут тичаме най-бързо. А? Да, защото на 1.6 с скаут тичаш най-бързо. По-бързо и отколкото с нощ. Да. Ето, научих току-що нещо ново. То, нали знаеш, това лав както е за Bethesda, нали? Is this a bug or a future? Yes. Да, да. Това е. Всъщност, основното нещо, което научаваме играйки игри, по-специално, примерно да речем, квестове и така нататък, е, че когато срещаш трудности, то тогава ти си на правилния път. Нещо, което мога да приложим и в живота. Другото, което е, че това ни учи да постоянство. Учи ни, че трябва да постигнем дадена цел и трябва да сме постоянни, упорити и да работим към нея. Добре, примерно, нека започна така. Диги, това е разликата между човека, който започна да играе игри и човека, който беше преди това. Смисъл, какво те научиха? Кое е най-важното нещо, ако трябва да го сумаризираш в едно нещо? Ако трябва да продължа това, което Мария всъщност каза за постоянството, понеже знаете, че аз съм човек, който не може да играе много различни игри, винаги стремя се най-добрия в това, което играя. Игрите ме научиха на това, че ако дълго време наистина с постоянство продължаваш да правиш едно и също нещо, рано или късно ще успееш в него. И общо взето това ми е било мостът от всички неща, с които съм занимавал до сега, включително и текущата ми професия. Да, смисъл определено. Коце? Аз не мисля, че... Нали, аз много отдавна играя игри и не знам какво е било преди това, ако трябва да съм честен, нали, какво точно съм се проверил толкова с времето, но действително това, което каза Мария, това, че винаги се стремим напред, когато продължаваме да имаме някакви трудности пред нас, знаем, че сме в правилната посока, много хора в нашето ежедневие срещам, които казват, мене ми е по-лесно тук да седа, брат, не ми се занимава, не ми се прави. Аз пък се си мисля, че трябва да сме здраво напред. Лично, моят личен пример, който мога да дам е, в моята работа така се случва, че трябва да извършваме едни и същи процеси, които са различни, обаче спрямо различни фирми. И така е наречения мултитаскинг, който имам от игрите, ми помага изключително много. С колегата, с който работим заедно, той прави същото нещо, само че за други фирми. И той много често бърка фирмите, едната, другата, втората, третата. И всеки път се удивлява и ме питава, как става? Как го правиш това всеки път, сте толкова добре ги разграничаваш нещата. Всичко това идва от игрите. Контрол 1, контрол 2. Нали? Да, в смисъл. А пък и в StarCraft, винаги имам, като играеш, нали, винаги си мислиш, примерно, какво се случва в базата ти, потенциално какво има, докато си водиш битката, или пък докато си пратил някъде армията, връща се в базата и мултитаскинга винаги го има. Така че да, бонуси колкото искаш и в живота от игрите. Всъщност бих казал, че и работата с геймъри е по-различна, защото, нали, преди да работи с вас, нали, съм била на други работни места и има много по-различно отношение към справянето с даден казус и даден проблем. Защото имам много една така хубава черта, която преди я срещах, беше, това е невъзможно да се прави, това няма как да стане и така нататък, докато с сегашния екип, имаме проблем, дайте да го решим по някакъв начин, защото винаги има начин, има ли проблем, има начин да бъде решен. И много ми харесва тази нагласа на мислене, която създава у хората, които дълго време са играли игри. Точно така. Няма нерешителни проблеми. В смисъл, ако имаш желание, има начин. Ако нямаш желание, винаги ще намериш оправдание. Геймерите се учиме да здраво напред и нагоре във всяко едно нещо и мисля, че и в живота трябва всеки един от вас да е такъв. Това мисля аз. Другото полезно нещо, поне за мен специално, е тъй като игра, нали, World of Warcraft и преди това съм играла много онлайн мултиплеер игри, е, че благодарение на това нещо се запознавам с хора от цял свят.
по-специално най-европейските сървъри, да продължавам толкова голям. Но благодарение на това имам приятели в Швеция, в Норвегия, в Финландия, в Дания. Близки мои приятели, които дори са идвали тук на гости в България и до днес не си контактуваме. И това за мен е адски ценно, защото това е културен опит, който трудно можеш да постигнеш по друг начин. Не знам дали вие имате приятели от чужбина, благодарение на игрите. Да, няколко. В интерес на истината, мене много ми помогна и изучаването на английски, защото аз като бях по-малък, имаше такива разни курсове по английски, ама нямах възможност аз да ги, майка ми нямаше възможност да ги посещавам такива курсове. Обаче от игрите доста научавах английски и впоследствие вече като имах възможност за такива курсове, и те всички ме питат, ама ти тия неща откъде ги знаеш, като не си ходил преди това. И аз такъв им казвам, аз тук съм играл една игра, това от това, гледал съм там, чел съм. И да, но това доста по-така ранното детство, много ми помагаше с английски език. Впоследствие съм го учил вече дълги години, много се променили нещата, но приятелства и то, както каза Мария, международни, има много. Даже до ден днешен с един украинец, в който сме били в отбор по брудоар още около 2002-2003 година. До ден днешен поддържаме връзка, той даже вече работи в Германия и сме си, преди две години се видяхме в Германия. В смисъл, много е култо, много е култо. И всичко това е благодарение на игрите. Има и друго, че примерно отборните игри точат на дисциплина на това да се съобразява с хората около тебе, с хората, които си в един отбор. Съсъл, примерно, когато паднеш в една така атмосфера, защото отборната игра е вид работа. Смисъл, ти си отговорен към те около тебе, ако искате да бъдете сериозни и да постигнете нещо. Което е много важно. Смисъл, ти да се съобразява с тези хора, защото това ти дава, нали, в бъдещето ти дава един вид, ти дава предимство при работата с хора. Независимо дали те са част от екип или са просто хора, с които трябва да свършиш някаква работа по време на ежедневието ти, каквото и да било то. Да, да, смисъл. Учите да общуваш с хората. Да. Учите да те срещаш с абсолютно различни хора, с които трябва да свършите нещо и т.е. трябва да се напаснете един за друг. И това е наистина по-ранен стадий, ако си примерно тинейджър, го правиш в играта, последствие един ден отиваш в работата, имаш един екип, в който работиш в фирмата и там по същия начин се нагаждате така хората, свършат работата заедно. Много, много добър пример от МИД. А тук между другото имам един съвет, защото нали, това е хубаво, както казваме за отборните игри, че те учат на това, но в повечето случаи повечето хора не се опитват дори да се научат на това. Дори за моя голяма жалост геймерите, дори и аз до някаква степен винаги има това на къде да се науча на повече, но когато си всъщност в един отбор, моят пример винаги е League of Legends, защото това играя, но и във всички отборни игри, ти си заключен за тази игра с още 4 произволни човека. Твоят успех зависи от успеха на целия отбор. Колкото по-бързо човек успее да се абстрахира от факта, че това не са някакви врагове негови, той трябва да се научи как да играе с тях, как да комуникира с тях или дори в най-лошия случай да ги игнорира. И това човек, когато успее да го направи, едно, че печели повече игри, и второ, че наистина е умение, което може после да бъде пренесено, особено както в момента в корпоративния свят всичко се стреми към това, малки екипи, не повече от 7-8 човека, директно едно към едно се транслира този ето, това пример, умение. Диги, играва състезателно отборно, сега работиш в голяма корпорация с екип. Кажи ми, примерно, това нещо помага ли ти? В смисъл, наистина чувстваш ли това, че примерно, че си играл League of Legends отборно или някоя друга дисциплина, помага ли ти в работата, която правиш в момента? Определено, аз когато започнах първия си така, да играя с отбор League of Legends, бях много по-недорасъл, буквално не толкова зрял и някакви базови умения, които със сигурност биха ми липсвали. В момента ги имам и много по-бързо ми успявам да се адаптирам към работа, която вече дори по-малко от година работя, но имам чувство, че все едно повече време съм го правил това нещо. Абсолютно правилно. Всъщност, нали, до обобщина и това, което казахте, нали, работата в екип е нещо, което се търси от всеки един работодател. Тоест, дори в момента да те първа да се оглеждате, да си търсите работа в Канада, това е нещо много важно. И също важното е, че когато си играе отборно, не трябва първата реакция е да гледате грешката на останалите. Първо вижте какво вие сте направили грешно и тогава да погледнете останалите, но това са малко общи приказки. Защото тук си имам един списък, нали, с допълнителни неща, които учим от видеоигрите. И именно от тях е, че ако се провалиш 30 пъти, има причина да се провалиш и просто трябва да видиш къде точно си сбъркал. Тоест да намериш грешката в себе си. Именно това също го учим. Да, примерно има един факт, който беше като мит. Смисъл, че примерно хората, които играят FPS, CS, примерно, очите им, понеже самите карти така са направени, че много често се налага от тъмно в светло, и окото ти свиква да прави
цялото ти нещо много по-бързо. И примерно аз съм направил някакво впечатление, че наистина от тъмно в светло много по-бързо реагирам и се самата обстановка. Да, смисъл колко ти спеш. Не, изобщо не звучи смешно. Абсолютно е така. Помага... Аз съм шофьор и наистина помага много. Смисъл, има, усещам го, примерно, когато шофираме двама и примерно човека до мене казва, аз не го видях това, примерно аз съм забелязал нещо. Си казвам, как не си го забелязал това? Обаче има. И определено има влияние и в шофирането, и в зрението. Да, и другото, примерно, което примерно, аз от мое, за мен мога да кажа, че примерно много развива помненето на неща. Смисъл, запаметяваш неща, които може да не се заложат трайно или не, може да ги използваш примерно в рамките на следващите 5 минути или да останат в съзнанието примерно ти още една година. Да, смисъл, да. И ти можеш да си го избереш това нещо, дали да го запомниш сега или да ти остане във времето. Смисъл, което също е много яко като качество, което можеш да придобиеш от игрите примерно. Да. Друго полезно нещо в списъка е, че не дейте си препълвате инвентара. Тоест, не дейте да събирате твърде много бокуци около себе си. Под бокуци имам преди всякакъв вид предмети, защото просто си препълнете инвентара. Нещо, което е практично, освен онлайн, но и физическия живот. Държа да отбележа, след като сменях квартири в университета, беше адски досадно да трупам и след това да се отървавам от всякакви неща. Примерно. Аз не мога. Аз това не съм го придобил. Аз хордвам всичко, което намеря. Аз последните години доста се промених. Почнах доста да изхвърлям някакви работи. Не знам. Но да, не е хубаво да ви се пълни инвентара. Не е хубаво. Всъщност, ако трябва да посочите едно нещо, което ми помага абсолютно 100% в ежедневието, благодарение на игрите и го осъзнавате, кое е то? Еми аз си го казах и по-рано. Мултитаскинга определено много ми помага във всяко едно отношение. И не само и в работата. И в менажиране на всякакви други неща. Ето, примерно, защото аз от една страна имам работата, от друга страна имам Gplay TV, от друга страна имам YouTube канал и всичките тия неща трябва да ги мултитасквам някъде. И да, мултитаскинга ми помага. Който съм го научил още от Бруновара, още от 99-та го учих. Децвик. Аз примерно за CS, понеже винаги смисъл, когато се учих на CS, понеже аз бях и ингейм лидер на отбора ми и казах тактиките по време на рунд, примерно, и винаги знаех, че разчитам с някаква минута, примерно и 42 секунди, в които всичко трябва да случи. Разбираш смисъл, научавам се на това време, имаш 3 секунди да отидеш да дефюзнеш бомбата и трябва да знаеш как да се случи това нещо. Да, и примерно това ми помогна в бъдеще, когато ми се даде някакво време. Примерно имаш една седмица, имаш 10 часа, имаш 15 часа, да знам перфектно как да си ги разпределя, така че да имам почивка, така че да имам достатъчно време да не са преработя, разбираш, за да не оверреактвам, да се напълня съзнанието с излишни неща, което за мен е също много голям плюс. Диги. За мен лично е логичното мислене, защото реално дори игрите, които не са стратегически, аз винаги съм търсил стратегически елемент в тях и когато се обсебя с някоя игра, дори когато не я играя, стоя по цял ден, мисля някакви стратегии, тук какво може да се направи там, като онези направят това, какво ще се случи. Да. И това реално кариерата ми до сега като покер играч и като програмист в момента изключително много използват това да мога да свързвам нещата едно с друго, да мога да си ги представям в пространството по някакъв начин, как това е свързано с това, което е свързано с третото и това трето как е свързано с първото и този линк, който дори понякога не мога да го обясня, мога да си го представям благодарение на това колко дълго време съм прекарал в логическо мислене, каквито идеи игри. Ето, значи можем да саморизираме спрямо вида игра. RTS-ите ни помагат да мултитаскваме по-добре. Логическите игри като покер, като Hearthstone ни помагат да търсим логиката в нещата. И Отборните игри ни помагат да си менажираме времето и тимворка с работата в екип с колегите, а пък MMO-тата ни помага да комуникираме с хората и да разширяваме културните си познания. Да. Мисля, колко позитивно. Ето, и всъщност шутерите помагат и за обостряне на зрението. Има и още много такива купища примери, които могат да се намерят. Да, най-важното имайте предвид, че игрането на игра винаги ще ви събере с хора, които може би нямат нищо общо с вас, но това, че обичат да играят, е това е точно тази точка, която трябва да, за да може да се създаде едно приятелство, което да продължи с времето. Mm-hmm. Защото аз съм сигурен, че не само нас като хора, има и хора дори в публиката, има и хора в чатовете, които са се запознали единствено благодарение само на игрите. Това приятелство малко или много е продължило с годините. Абсолютно. Вие тук тримата примерно сте живия мой пример, така. Да. Не знам.
Съзнаваме се с правил игрите. Не бяха игрите с Котсто, примерно никога нямаше, може би, дори да се запознаем. Най-малкото. Така е, познаваме се. Дори да се запознаем, може би нямаше да имаме някаква допирна точка, която да... Абсолютно. Ето, игрите ни запознаха. Виж какво позитивна нотка, на която да завършим. Да, винаги има и лошата страна. Няма само позитивни неща, естествено. Но имайте предвид, че ако всяко нещо, което правите е в мярка, със сигурност няма да сгрешите по абсолютно никакъв начин. Важното е да взимате доброто от нещата и да се учите от него. И с тази позитивна нотка приключим кратката дискусия. А пък, мисля, че можем и сега вече директно пък да ви представим какво можете да очаквате в следващите два дни от нас тук. И в събота, и в неделя стримът ще почне в 11.00 и тук на място в 11.00 ще можете утре се запишете за първият легавлежец турнир за 32 души. Наградите са жестоки, защото освен арби точки ще получите и gear от Color Master. Така че най-бързия печели, първите 32 ще се бъдат регистрирани. Първо място на League of Legends печелят Riot Point за 50 евро. Ек, майко. Аз може да играя. Не. А пък в 11.15 вече, като почват регистрацията, като сме пуснали стрима, тук No Tanks, Стаки и Керхай ще сглобяват една адска машина на Color Master на живо пред вас, така че тези, които сте тук, ще можете да ми задавате въпроси, включително и въпроси от чата. Това тук защо е, как се слага процесор, как се слага видеокарта, това какво прави. Така че ще има една зверска машина, ще бъде адски забъркан. Ще бъде много интересно, сигурно. Да. Всички тег въпроси утре ги подгответе. Yeah. Да, с това ще бъдем на Б, където ще има стак. Обясни, какво е това на стак? Какво ще правите на това? В принцип ходят двама човека на Б, за да пазят бомбата. Обаче утре няма тим двама, ще тим петима. Ще стакнем на Б. Стакнем целият отбор на Б. Да, целият отбор ще бъдем на Б и си говорим за CS, си говорим за всичко. В смисъл, няма да се ограничаваме до абсолютно нищо. Мега сцепено. Да, после може даже да отидем да хапнем заедно. Защото това ще правим така предложено. Няма вече проблем. Е супер яко. Това е. Така, тук примерно се инсталираме в този сенсор и той да ни понесе така нагоре. Защото го гледам постоянно отзад как се вдига и се сваля. Като цяло утре и утре ден очаквайте адски много забавление, както с смисъл, както на, за нас самите, така и за вас, които сте тук, ще има адски много награди, които ще раздаваме. Абсолютно. Така че няма никаква причина, заради която да им бъдете тук, ако имате възможност да направите. Да избра програмата. След това ще има анбоксинг на G213 Logitech клавиатура от Том Брутар. Наживо ще направим анбоксинг и едно ревю. Ще можете да дойдете да пробвате клавиатурата, да си кажете мнението. Да, между другото всички анбоксинги са на продукти, които хората до сега не са ги виждали и не са ги докосвали. Може дори да извикат някой от вас заедно с тях да им помогнете да анбоксна даденото нещо. Да, и си кажете впечатлението за даденото. След това Диги ще направи един League of Legends сегмент тук. Да. Ще има ли стак на League of Legends? В гората. Така че, ако имате League of Legends въпроси, утре ще е мястото и времето тук в демо. След това ще има анбоксинг на G502S Logitech мишка. А пък след това симпатиарите от Victus Games ще са ни на гости и ще ни разкажат за новостите в тяхната игра, защото сега те първа предстоят адски много промени, ще си поговорим с тях за това. След това Дом Брутар ще ви представи, ще направи така едно сравнение между геймърски и нормален стол. То няма разлика. То няма разлика. И това ще приключи събота. А в неделя... Какво става в неделя? А в неделя... А сега? Ще направим анбоксинг. Чакай. Отново имаме добре дошли в 11 часа. Започва записването тук в 11 часа. В неделя по CSGO ще имаме два турнира за един ден. Така че елате отново в 11.15 започва живото ни предаване. С какво, Мария? С анбоксинг на адски яките лаптопи HP Omen. Така че тук на живо с Таки ще ви покажа първо, че кутиите супер яки. В смисъл, анбоксинга ще е зверски, ще видите тази машинка какво има вътре и какви игри може да подкара. А пък, винаги можете да отидете на нашата експириенс зона нагоре, където също запоцъкате адски яките игри на тези лаптопчета. Да, имаме League of Legends акаунти с всички отключени герои, всички отключени скинове. Да, така че можете да налазвате и да тествате каквото ви душа иска. Да. След това на гост ще ни бъде, както казах по-рано в CS сегмента ни, едно момче, което работи в SK Gaming от доста години насам и ще ни разкаже какво е да си част от една от най-големите организации в света и какво е се случи с него, когато пътува до Атланта, за да се срещне с отбора и за да гледа мейджора. Това звучи много интересно. Адското. Аз ще го следя това с голям интерес. След това ще има една игра с вас, драги зрители, и с No Tanks. Познайте периферията. Ще има една кутия пълна с тайни и вие трябва да познаете какво има вътре в нея.
А, така... Ще познаваме периферия, по-направи. Mm-hmm. Няма как. Няма какво да стане. Не, това ще има една дискусия за слушалки. 7-1 срещу 2-0 слушалки. Защо има смисъл от едното, защо има смисъл от другото. След това ще имаме анбоксинг на Quartermaster Master Keys Crystal Brown Edition клавиатура от No Thanks. Отново също, който иска да участва. Кристална клавиатура, която е между другото Limited Edition. Тя не се продава. Мисъл, продава се, но има определени бройки. Ама не се продава. Като свършат край. Кой купил, купил. Чакайте, че кака глупост. Кой купил, купил. Накрая ще завършим с една игра между екипа на Gplay и вас. Именно познай коя игра съм. Която ще е много забъркано и процесът ще имам много фейл. Си слагаме на главата и ще трябва да познаваме коя игра съм. Коя игра съм. Аз като разбрах правилата аз и игра мъж не съм. Култо ще. Да. Не, смит мисля, че ще мъсмеш. Аз със джойстика си играя. Ще мъсмеш, ще мъсмеш. Да. Както и да е, това беше за нашата програма за тази вечер. Надяваме се забавлявали. Благодаря на всеки един, който дойде да ни гледа на живо. За нас беше чест. И така за първи път и живяхме това да имаме предаване на живо и то в Дамол, което е още по-яко. Така че благодарим на всички и се надяваме пък хора, които ни гледат в момента и както вие, които сте тук, да дойдете отново утре, когато ще е още по-забъркано, още по-нацепено и ще имаме два дена по 12 часа, в които да се забавляваме. Ще бъде много яко. Да, вземете приятели, вземете родители, защото, е, както знаете, тук сме в Дамо, всеки един може да си намери някакво занимание да. И идвайте. Да, просто... също, нали, освен турнира, освен нещата, които случат тук, освен експириенс зоната горе, където можете да разтъпкате разни игри, и включително и отключените лига влежа с акаунти, където пробвате каквото ви душа иска. Има Everest VR, ще можете да изкачите Everest с HTC Vive и отделно има два рейсинг симулатора, където можете да се състезавате с приятелите си. Кой е най-бързия? И не забравяйте цял ден турнир по League of Legends. Аз. Салутив, неделя, ЦС, изобщо много сцепено е, брат. Много неща сега аз направо да, не мога да смога. Така че ви оставяме малко време да се понаспите и отново се връщаме тук на това място, за да продължим с Gplay TV Gaming Quick.